Казвам се Светла Антова. От 25 януари 2013 година съм директор на основно училище Даскал Димитрий. Добрият момент е, че така в времето на периода на ромското десетилетие по една оперативна програма квалификация на педагогическите специалисти, там има така доста ценни обучения, които касаят интеркултурна, мултикултурна среда и това помага на колегите, за да могат да превърнат училището в едно от нещата, на които се обръща изключително внимание. Това е големия проблем, който е в системата на образованието, преждевременното отпадане. Всички сме убедени, че основните усилия трябва да се насочат там, както и има предвидени програми за изучаване на български език за деца в предучилищна и в предучилищните групи и в начален етап, за деца, които от друг етнос, на които българския не е майчин език. Което пък ще спомогне много по-лесно тези деца да се впишат и да станат част от общата картина. Аз мисля, че оставихме назад времето, когато все още ромските деца бяха много по-малко, по някаква минимална бройка на фона на общия брой ученици. И тогава наблюденията ми бяха, че те по-често отсъстват. Те, може би защото пък това е погледа ми в гимназиален етап, където други са нещата, че техният успех е по-нисък. И когато дойдох тук и започнах като директор, бях много приятно изненадана, че този проблем не стои. И ромските деца участват точно толкова активно в всичко, целият училищен и извън училищен живот. Искам да ви кажа, че няма тържество, няма празник, в който и най-отявлените певци, музиканти има голям процент и роми. Ако можем да говорим за интеграция, за мен интеграцията е само и единствено в сферата на образованието. Просоциалното поведение, социализирането и приобщаването на тези деца към цялата група, добре. Тук вече започват повечето проблеми. Доколко държавният план прием средното образование е съобразен с спецификата на региона, доколко е съобразено с потребностите на бизнеса, доколко тези деца, когато получат, завършат средното си образование, ще могат да се реализират. Статистиките показват, че в един и същи регион безработицата в ромското общество е много по-голяма, отколкото в останалата част на обществото. Ами точно за това се полага толкова усилия да няма преждевременно напускане на училище. Имаме и друг проблем за преждевременното отпадане – ранните бракове. За съжаление, ако някога това беше, т.е. преди години, практика в гимназиален етап, все повече тази възраст започва да пада. Винаги съм казвала, че съм се изградила като професионалист, учейки се от учениците ми, без значение от какъв етнос. Никога няма да забравя, аз обикновено го цитирам този случай,
в 9-ти клас в гимназията по селско стопанство преподавам антична литература и съм поставила задача след първа песен на Илиада да ми дадат някакъв отговор, някаква интерпретация върху първа песен. Влизам на следващия ден и един мой ученик вдига ръка и казва, че иска да вземе отношение, че е работил, писал е, но преди това започва с първа песен на Илиада. За първи път в моите 20 години някой е научил първа песен на Омировата Илиада. И това беше дете от ромски произход. Стига да имаме отворени сетива, можем много неща да научим от тях.